плод към всички. Разглеждаме Евангелието според Матей. Вече сме на 6 глава. Не сме мръднали от нея, сума ти време, но 6 глава. Завършихме молитвата Отче наш и сега ми се иска да прочетем какво следва от там нататък. Всъщност това е част от проповедта на Исус Христос на планината. Това е един комплекс от поучения, които са изключително красиви и дълбоки, макар че са много прости. Това е един от феномените на божественото и божественото творение, че това, което Бог прави, е много просто, много ясно, много красиво и невероятно дълбоко и неизчерпаемо. Така че това слово можем да го дъвчем, да го ядем, да го оглеждаме и непрекъснато може да дава нови и нови свежи откровения и свежа струя и живот. Какво да ви прочета сега? Дали цялата глава? Но мисля, че по-добре е да прочетем от 16 стих до края на главата, защото върху това ще се спрем днес. А когато постите, не бъдете унили като лицемерите. Отново, Матей, 6 глава, от 16 стих. А когато постите, не бъдете унили като лицемерите, защото те помрачават лицата си, за да ги виждат човеците, че постят. Истина ви казвам. Те са получили вече своята награда. А ти, когато постиш, помажи главата си и умий лицето си, за да не си личи пред човеците, че постиш, а само пред твой отец, който е в тайно. И твой отец, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. Не си събирайте съкровища на земята, където молец и ръжда ги разяждат и където крадци подкопават и крадат. А си събирайте съкровища на небето, където молец и ръжда не ги разяждат. И където крадци не подкопават, нито крадат. Защото където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Окото е светило на тялото. И така, ако окото ти е чисто, цялото ти тяло ще бъде осветено. Но ако окото ти е лукаво, то цялото ти тяло ще бъде помрачено. И така, ако светлината в теб е тъмнина, колко голяма ще е тъмнината, никой не може да слугува на двама господари. Защото или ще намрази единия, а ще обикне другия, или към единия ще се привърже, а другия ще презира. Не можете да слугувате на Бога и на мамона. Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си. Какво ще ядете или какво ще пиете, нито за тялото си какво ще облечете. Не е ли животът повече от храната и тялото от облеклото? Погледнете небесните птици, че не сеят, нито жънат, нито в житници събират. И пак небесният ви отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? Кой от вас може с грижа за себе си да прибави един лакът към ръста си? И за облекло, защо се безпокоите? Наблюдавайте полските лилии, как растат, не се трудят, нито предат. Но ви казвам, че дори Соломон в цялата си слава не се обличал като някой от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес я има, а утре я хвърлят в пещ, няма ли много повече да облича вас, маловерци? И така не се безпокойте и не казвайте, какво ще ядем, или какво ще пием, или какво ще облечем. Защото всичко това търсят езичниците, понеже небесният ви отец знае, че се нуждаете от всичко това. Но първо търсете неговото царство и неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Затова безпокойте се за утре. Не се безпокойте за утре, защото утрешният ден ще се безпокои за себе си. Достатъчно е на всеки ден неговата злоба или неговото зло. Амин. Какво ни каза това слово? Ми е много интересно. Не се безпокойте. Може ли да ви питам нещо, на което може да не ми отговаряте? Вие безпокоите ли се? Да? Защо? Нали ни казва тук? Не се безпокойте. Ние обаче се безпокоим. Ами защото трябва да се промени нещо в нашето мислене, в нашето виждане, в нашите взаимоотношения с Бога.
И цялата тая проповед на планината, изобщо проповедта на Христос е картина на едно царство, което е нормалното царство. А това, което е в този свят, е извратено и обърнато надолу с главата. И битката, в която ние се бием и се бориме, ние да изправим нашето виждане, ние да градим Божието царство, а не светското царство. Затова ни казва и апостол Йоан, не любете този свят, нито каквото е на света, защото който люби този свят, в него няма любов към Бога. Няма вяра в Бога. Живее в един объркан и измъчен свят и в едно измъчено състояние. А всъщност Бог иска да имаме мир, да имаме наслада от живота и да раждаме много плод. И така започва най-напред с поста. Както знаете, още в самото начало на главата започва да провокира всичко, което правят фарисеите. Когато се молите, не бъдете като лицемерите. Не се молете да ви виждат хората. Вие не се молите на хората. Молете се на Бога, който ви вижда. Не е нужно да биеш тъпана. Скри се във вътрешната си стаечка и се моли на Той, който вижда. И Той, който вижда в тайно, ще ти въздаде. Когато правиш милостиня, не дей да го правиш пред хората, а го прави пред Господа. Тоест, едната ти ръка да не знае какво прави другата. Така че, всичко това е наопаки на този свят и на това царство. И това, което ни се казва сега в текста, който прочетохме, е насочено към поста. Когато вие постите, не дайте да помрачавате лицето си и да се намазвате с разни неща или да показвате на всички, че постите, не го правете за пред човеците, но го правете за пред Господа. И Господ, който вижда в тайно и който разбира какво правите, той ще ви чуе, ще ви въздаде наяве. Обаче, трябва да си зададем въпроса, какво е поста и защо изобщо да постим. Какво представлява поста? Ами, думичката за пост тук, употребена, термина, означава въздържане от храна и от вода. Защо човек се въздържа от храна и от вода? И само това ли е? Всъщност това е термина, който обозначава или който е използван тук, обозначава поста. Не, нещо много повече от това е. Но когато ние постим, всъщност гладуваме. Ние се лишаваме от това, което поддържа живота ни. Храната, която поддържа живота ни. И когато ние се въздържим от храна, тялото отслабва и започва да губи това голямо самочувствие, което има. И започва тялото да гледа този свят много по-реалистично. Всичките ни илюзии почват да падат. Когато ние сме задоволени, презадоволени, когато имаме сила, когато имаме мощ, когато имаме пари, имаме мускули, започва да се изкривява този свят и започваме да се виждаме като божества, като богове. Започваме да имаме претенции, които нямаме право да имаме. И поста до голяма степен ни снижава, ни смирява. Всъщност това е целта на поста, да ни смири. И сега тук винаги се задава един такъв въпрос, свързан с молитвата и с поста. Когато аз поста и когато се моля, дали аз мога да променя намерението на Бога за мен? Дали аз мога с моята молитва да изискам неща, които не са в Божия план и Той да ги направи поради моята настойчивост и поради моя пост. Всъщност това е една много погрешна представа и един много погрешен подход. Всъщност целта на поста е не Бог да бъде променен, а аз да бъда променен. И аз да вляза в хармония с Божията воля и с Божиите намерения. Така че в моя живот да започне да тече Божия живот. Да се случват нещата, които Той е планувал и които са най-добрите. Така че с лишаването от храна, с гладуването, било то ден, два, три, ние започваме да осъзнаваме все повече нашата зависимост от Бога, нашата ограниченост и започва Божията сила да тече през нас повече и повече. Ставаме по-състрадателни. Вижте какво се случва
сега около нас. Нещо много, много интересно. В Турция и Сирия станаха много тежки, брутални земетресения. И тези земетресения произведоха нещо много тъжно, но и много красиво. Целият свят започна да помага на Турция и на Сирия. Много от нас, почти всички, сигурност, сме готови да помогнем и помагаме по някакъв начин. Обаче се случи нещо много интересно. Гърция и Турция бяха на прага на война. Толкова бяха зле взаимоотношенията им. Омраза, тежка полемика, заплахи. Когато се случи това земетресение, гърците изпратиха моментално помощ. И отношенията между Гърция и Турция се затоплиха. Ледовете се разтопиха. И всичките тези претенции, всичките тези воюващи полемики се стопиха. И някой го нарича това политика на бедствието, как това стопля взаимоотношението. Как изведнъж големите претенции падат. Как изведнъж се смиряваме и разбираме, че сме много малки и всъщност сме призвани да си служим един на друг и да си помагаме. Ние тук живеем също в една голяма илюзия, че благополучието ни принадлежи. Сега ще станем от тук, ще отидем вкъщи, ще си направим един хубав обяд, ще седнем. А не знаем, че може да стане така, че като си отидем от тук, да няма къде да си отидем. Да няма къде да живеем. Може да не може да си отидем от тук. В един миг може тук живота ни да приключи. Но ние имаме разбирането, че ще живеем още 200 години и ще благоуспяваме. И всичко си тече така, както трябва да си тече. И защото имаме някакви нереалистични очаквания и представи, че нещо ни се полага. И затова губим разбирането, че всичко, което имаме е подарък от Господа, Неговата милост и е благодарение на Него. И в Него няма да го загубим. И ако сме в Него, няма да го загубим. Така както и да е. Значи, най-напред, това смиряване ни прави чувствителни към болката на другия. Нали, говориме за това, гледаме по телевизията, какво се случва, как са съборени тия сгради, как тия хора остават на улицата. Обаче, това е едно умствено знание. Ние не можем да разберем какво се случва с тия хора наистина. Страха, който изпитват, не можем да го изпитаме. Докато не ни разтресе нас, тогава почваме да усещаме по-малко. Не сме си загубили къщите. Не знаем какво е да не можеш да се прибереш къщи. Не знаем какво е да загубиш всичко. Всичко да загубиш. Пари. Няма пари, няма къщи, нищо няма. Нула, нула. Не знаеш дали утре ще се събудиш. Това го виждаме тук на няколко стотин километра от нас. Ама не може да го преживеем, защото не ни е докоснало. Нашето страдание или нашето смирение ни прави чувствителни към чуждото страдание. Така че това е едната цел на поста. Поста да ни смири, да ни доближи до Господа, да чуем Неговия глас, да сме реалисти, да видим света такъв какъвто всъщност е. И има и друга цел. Всъщност, същата цел. Тази цел е да се изпълни Божията воля в нашия живот. И вижте какво ни казва пророк Исаия за поста. В 58 глава, класическата глава за поста, искам да ви я прочета. Какво ни казва пророкът? Извикай силно, не се щади. Издигни гласа си като тръба и изяви на народа ми беззаконието им. И на Яковия дом греховете им. При все това те ме търсят всеки ден и желаят да учат пътищата ми, като народ, който е извършил правда и не е изоставил постановлението на своя Бог. Те искат от мене праведни наредби и желаят да се приближават до Бога. И вижте, това се отнася за тях, но не и за нас. Защо постихме, казват, а ти не виждаш? Защо смирихме душата си, а ти не внимаваш? Това се отнася за тях, не за нас. Нали? Това е
малка ирония, която използвам, сарказъм. Защо става това? И ето отговора на Бога. Ето в деня на постите си, вие се предавате на своите си удоволствие и искате да се вършат всичките ви работи. Ето вие постите, за да се препирате и карате, за да се биете нечестиво си умруци. Днес не постите така, че да се чува гласът ви горе. Такъв ли е постът, който аз съм избрал? Ден, в който човек трябва да смирява душата си? Значи ли да навежда човек главата си като страстика и да си постила вретище и пепел? Това ли ще наречеш пост и ден, угоден на Господа? Това ли е поста? Не е ли това поста, който съм избрал? Вижте, номер едно. Да развързваш несправедливите окови. Да разхлабваш връзките на ерема. Да пускаш на свобода угнетените. Да счупваш всеки хомот. Не е ли да разделиш хляба си с гладния? Ама аз нямам достатъчно. Ако имаш хляб, имаш достатъчно. Колкото имаш, ще го разделиш. Да разделиш хляба с гладния. И да въвеждаш дома си сирома си без покрив. Когато видиш голия, да го обличаш и да не се криеш от своите единокръвни. Тогава твоята светлина ще изгрее като зората. И здравето ти скоро ще разцъфне. Правдата ти ще върви пред теб и славата Господна ще ти бъде задна стража. Тогава ще призоваваш и Господ ще отговаря. Ще извикаш и той ще каже: ето ме! Ако отмахнеш от себе си хомота и соченото с пръст и нечестивите думи и подариш на гладния желаното от душата ти и насищаш на скърбената душа, тогава светлината ти ще изгрява в тъмнината и мракът ти ще бъде като пладне. Господ ще те води всякъде и ще насища душата ти в суша и ще дава сила на костите ти и ще бъдеш като напоявана градина и като воден извор, чието води не пресъхват. Амин. Вижте какво ни се казва. Това е поста, който трябва да постиш. Не да си наведеш главата като тръстика. Не да се посипеш с пепел и да си сложиш вертище и да си живееш за себе си. И да стават твоите неща. Аз поста, за да ме чуе Господ и да ми отговори на моите нужди и на моите желания. Не, да стане Божията воля. Аз да се откажа от всичко, което е мое, за да взема Неговото. Защото Неговото е да ме благославя. Неговото е да живее в здраве. Да живее под Неговия покрив. И да имам вечен живот. Това е Неговото. А моето е мизерно. И как започва това нещо? Започва да пуснеш на свобода вързаните. Да разслабиш връзките на ерема. И това нещо може да е материално, физическо. Тия, които са вързани, затворени, да ги пуснеш. Които несправедливо са обвинени, да му помогнеш да бъде освободен. Ето сега имаше дело за този нашия брат от Иран, не от Сирия, от Иран. И той беше пуснат на свобода, защото имаше борба за това да бъде пуснат на свобода. Да не бъде осъден несправедливо. И той беше пуснат. Това е едно нещо. Обаче ние тук нямахме кой знае какъв дял, освен да се молим. Обаче има друга свобода, за която ние сме отговорни и можем да работим много. И това е свободата от невежеството. Искам да ви кажа, че няма по-голямо робство от тъмнината. И как може да се случи това? Ами, много просто. Когато ние най-напред себе си просветляваме със светлината на Божието Слово. И след това просветляваме с тази светлина всички, които са около нас. Като им помагаме да излязат на свобода, да бъдат освободени от робството на греха, от оковите на този грях. И ще ви кажа как започва и ще ви кажа също как ние се противим на това нещо. Това започва най-напред с възпитанието на нашите деца. Нашите деца да бъдат възпитани в Божия път. И първото нещо, което ние правим, за да ги оставим в робство, е да им теглиме един шут и да им фърлиме един телефон и да ги възпитава интернет. Защото нас ни мързи да ги възпитаваме. Да няма съпротива. Нека си текат в този път, в който тече света. С едно дете трябва да работиш.
Едно дете трябва да го научиш да чете. Едно дете трябва да го научиш какво да чете. Да му четеш онова, което е добро за душата му. Това дете да го научиш на къде да върви в живота си. Да го научиш как да си създаде семейство. Кога да си създаде семейство. Да го научиш да живее в чистота, за да бъде свободно. Да го научиш да работи. Говорихме си тук съвсем скоро. Лежи си момчето или момичето вкъщи и майка му и баща му носят до 20, 30, 40 и 50 години. Или 58. Ще го пазим, да не му се случи нещо. Против, то му се е случило. Ти си го усъкатил. Ще го изгониш навънка да работи. Ама то не започва така в този момент. То започва от бебешката му възраст. Какво правят Жорката и неговата съпруга? Ели. Бебето е всяка сряда и всяка неделя тук на църква. То не може да дойде само. Няма как да дойде това бебе само. Те го носят тук на църква. Ама то нищо не разбира. Разбира. Защото Божия дух слиза тук. И той е в присъствието на Господа. Ей, това е изключително важно. Много важно. Ако Господ има нещо за нас и се конфронтира с наши закостенели и неправилни възгледи, той иска да ни освободи, да ни изведе на светло, на широко. Не да кажем, ами няма как, ами има как. Има как. Да кажеш, да, Господи, нямам сила. Ама ето, ти ще ми дадеш сила. Коя е правилната крачка? Това е правилната крачка. Как ще стигнеш? То много далече трябва да стигне. Ами ще стигнеш стъпка по стъпка. Трябва да си промениш посоката. Ако не си промениш посоката, с стъпка по стъпка ти се отдалечаваш от тая цел, която Господ ти е поставил. Искаме да се обърне този народ към Господа. Как ще се обърне, ако тия, които Бог ни е подарил, ние не ги възпитаме в Неговия път? Това е простата истина. Започвай да пускаш на свобода. Нека светлината да свети. Проповядвай. Мисли как да достигнеш хората. Евангелието, споделянето на Евангелието е комуникация. Ние имаме сега всички средства за комуникация. Как ги използваме тия средства? Да качваме щуротии в интернет и да гледаме щуротии и порнография? Затова ли са комуникациите? И първото нещо, което трябва да спреш, е да гледаш тия безумие и безобразия. И да започнеш да гледаш и да слушаш това, което е добро. И да учиш другите и да разпространяваш Божието Слово чрез всички средства за комуникация. Имаме невероятни възможности за споделяне на Словото. Невероятни възможности. И сега със сигурност има хора, които ни гледат. Които ние не ги виждаме, но те ни гледат. Защото имаме невероятните технически и технологични инструменти да достигнем до огромно число хора. Така че това нещо е изключително важно и просто. Това е поста. Постът е да спреш да вървиш своята егоистична посока, да мислиш за себе си и да започнеш да вършиш Божията воля в ежедневието си, в малките неща, стъпка по стъпка и да влияеш на хората, които са ти поверени, защото ще отговаряш един ден за това къде си ги завел тези хора, къде ги водиш. На урок по английски, на урок по балет, на урок по плуване, на урок по лазене и така нататък. Преди всичко, научи детето да се свърже с Господа. И то ще благоуспее навсякъде. Не, че не трябва да се учи. Трябва да се учат децата. Първото нещо е да се срещне с Господа и да чува Неговия глас. И сърчицето му да бъде пълно с Божието Слово и с Божия свят и дух. И тогава ще ходи в светлина, а не в тъмнина. И ще бъде свободно, а не поробено. Тогава няма да се страхуваме, че ще има изкушение в училище, ще има наркотрафиканти, които ще продават наркотици, защото децата ни ще бъдат закърмени с Божието Слово. И Святия Дух ще ги води, ще ги пази. Така че, изключително важно. Това е постът. И интересното е, че продължава нататъка Исус Христос в същия дух, за това да се
въздържаме и да се лишим от неща, които са вредни, като ни казва: не си събирайте съкровища на земята, където молец и ръжда ги разяждат и където крадци подкопават и крадат. Не си събирайте съкровища. И аз искам да ви питам, кой от вас, кой от нас изпълнява това слово? Не си събирай съкровища. Естествено, ние може да кажем, не мога да си събера съкровища, защото заплатката ми е много малка. Аз нямам как да ги събера тия съкровища. Обаче дълбоко вътре в нас всички сме потиквани да събираме някакви неща. Да пълниме мазето с буркани, а може и бурканите да ги пълниме с нещо. Най-старата банка. Да събираме пари, да събираме някакви блага. Защо? Кое е това, което хара хората да събират материални блага? Ами, има две основни неща. Сигурност, те имат много разклонения и много вариации. Обаче едно от нещата, които основно ни карат да събираме пари, е за да се чувстваме сигурни и спокойни. Когато има пари в банката, ти си по-спокоен, защото ако ти се случи нещо, парите са защита. Ако се разболееш, ще може да си платиш. Ако се случи нещо непредвидено, ще имаш пари, с които можеш да го посрещнеш. И това те прави спокоен. И истината е, че това е огромна заблуда. Никога с пари не можеш да се предпазиш от изненадите на живота. Защото в един момент ще изникне една малка изненадка, която може да я покриеш, обаче в следващия момент изниква една изненадка, която надскача всичките ти спестявания и нищо не можеш да направиш. И отново си в безизходица и отново трябва да викаш към Господа, защото няма кой да те спаси и няма кой да ти помогне. Чета си аз сега някои новини и се оказва, че Брус Уилис, ако не знаете кой е, той е един много известен артист, Брус Уилис е диагностициран с една много тежка, не, тежко заболяване. Много тежко заболяване. И знаете ли, няма лек за това заболяване. Няма лекарство. Това има пари. Деменция. Някаква тежка форма на деменция. Не може да е артист, защото забравя. И няма лек. Той има пари. Обаче тия пари не могат да купат лекарство. Добре, за какво сте тия пари? Къде е сигурността? И няма сигурност. Ами какво да говорим за старостта? Скоро почина Джина Лубриджида. Една от най-красивите жени на света. И аз като така научих тая новина, почнах да търся нейни снимки, да я видя какво представлява. Еми, една от най-красивите жени след моята. И това не е смешно, защото е самата истина. Джина Лубриджида в своята младост е една красавица. С годините няма и помен от това. И помен няма. Изчезна красотата. Край. Ами има пари. Дай си купиме малко красота. Ами другата красавица е Моника Белучи. Нали? Харесвате ли е тази жена? Има красиви жени на този свят. Аз съм ви казал, аз говоря като мъж. Красивите мъже не ме впечатляват. Впечатляват ме красивите жени. Защото Бог ги е създал. Моника Белучи започва да увяхва. Има пари и не може да задържи. Не може. Увяхва. И какво направи с тия пари? Нищо. Едно нищо. Не можеш да забавиш стареенето. Не е като мене. Да не остарява. Всички се сблъскваме с тая ужасна действителност. Тези унизени тела, които чакат възкресение. Еми, не можеш да си купиш сигурност. Не можеш. И другата причина, поради която човек иска да има пари, е за да си доставя удоволствие.
за да, да се чувстват добре. Искам да ви кажа, че познавам много богати хора, които са много нещастни хора. Много нещастни, защото парите не могат да ти купат щастие. Не могат. И апостол Павел в първо послание към Тимотей, 6 глава, 6 стих, ни казва, че благочестието с удовлетворение е голяма печалба. А сребролюбието е огромно зло. Сребролюбието, към което като се прилепиха някои, станаха много щастливи. Нали? Не. Пронизаха себе си с много скърби. Като се прилепиха към сребролюбието, пронизаха се с много скърби. А парите не носят ли радост и щастие? Ами не носят парите. Особено любовта към парите. Парите нищо не носят. Не искам сега да ме разберете погрешно, че нали, не трябва да имаме пари, не трябва да боравим в пари. Парите са неутрални. Сърцето е това, което определя. Няма сигурност, няма наслада, няма удоволствие в богатства на този свят. Затова Христос ни казва, парите не могат да ви дадат сигурност. Защо се безпокоите? Не може да се безпокоите. Не е нужно да се безпокоите. Спрете да се безпокоите. Парите не ви хранят. Бог ви храни. Парите не ви дават сигурност. Бог дава сигурност. Айде, взимайте пари. Няма сигурност. Нищо не може да купи с тях. Но в Бога има сигурност. Не се безпокойте за нищо. Сега искам да ви разкажа нещо, което ми се случи. Виждам, че времето напреда, но в 5 минути се надявам да се включа. Най-много 10. Преди няколко дена ми се обажда малкият ми син и ми казва, бе, тате, знаеш ли кой ми е спрял на място? Някой му беше паркирал на собственото място, парко място. И аз казвам, не знам, не го познавам той. И с това нещо той ме вкара в неговата драма. Защото този човек е паркирал на неговото място. Може да е погрешка, обаче този човек не си мръдна почти едно денонощие колата. И аз много се ядосах. Защото това е кражба. Това е кражба. Този човек ни открадна собственост. И първата ми реакция, както може би вече сте забелязали, е много земна. Много човешка. Започнах да пиша сценарии. Какво трябва да направи и как ще се развият нещата и ще му дам да разбере. Как може това нещо? Обаче постепенно така с времето започна да наделява царството в мене. Започна да наделява културата на царството. И започнаха да ми се отварят ушите. И знаете ли какво ми каза Господ? Господ ми каза нещо много простичко. Каза ми, какво ще кажеш за кражбата? Добро нещо ли? Не! Виж, какво ти причинява кражбата на тебе, нали? Някой да те ограби. Виж, какво нещо е кражбата? А знаеш ли, че ти си крадец? Ти си крадец? Защото ти също крадеш. В какво крада? И разбира се, това ме оцели право в сърцето, защото аз знам, че съм крадец. Аз знам, че съм крадец. В какво крадеме Бога? И знаете ли, задавайки си този въпрос, в мен изниква едно и също винаги, когато си го задам. В какво крадем Бога? Това, в което ние крадем най-много Бога, е в дарбите, които Той ни е дал и в тяхното използване за наша лична изгода и полза. Ако Бог те е надарил с нещо, Той не те е надарил с това нещо, за да правиш пари за себе си. Той те е надарил, за да служиш на ближния. Какъв е поста? Да се откажеш от своите работи, от своите амбиции и своите планове и да пуснеш на свобода угнетения. Да нахраниш гладния. Да облечеш голия. Да не се криеш от своите единокръвни. А ти използваш моите дарби, които съм ти дал, за да си пълниш джобовете, за да живееш на по-висок стандарт от всички останали. Това е най-бруталната кражба, искам да ви кажа. Добрият архитект, той е добър архитект, за да изкара пари,
за да си качи стандарта на живот, за да може да ходи там, където не всеки ходи на почивка, за да си купи къщи, каквито не всеки може да си купи. И използва своите дарби, за да го постигне това нещо. Добрият лекар е да лекува болните, за да изкара големи пари, за да си купи хубава кола, хубава къща. Не, добрият лекар е за да лекува болните. И когато лекува добре болните, той ще получи естествено и нормално възнаграждение за своя труд. Но ние сме обърнали нещата. Ние използваме другите за себе си. И в това крадеме Бога. Добрият бизнесмен е за да снабдява хората с това, което продава или произвежда. Не, той го произвежда и го продава, защото е намерил една ниша, в която нещата се търсят и той изкарва много пари бързо. И стандарта му се качва веднага. И той живее приятно и угодно. За себе си. И не се замисля, че всъщност всичко това, което има, то му е дадено за да служи на тия, които са зле. За да научи простите. Знаете ли какво ми се случва много пъти на мене? Понеже аз може би разбирам някои неща по-добре от някой друг. И като го видя другия, че не разбира и си казвам, може ли е толкова тъп този човек? Как така? И какво ми казва Господ? Знаете ли какво ми казва? Не съм те изпратил, за да му кажеш, че е тъп. Ами за да го научиш. Ако ти знаеш нещо повече от него, ти го знаеш, за да му го дадеш на него. А не да се правиш на великия умник. А понеже той е тъп и не разбира, да му кажеш колко си тъп. Не. Той е слаб. Гледай го колко е слаб. Той е слаб, а ти си силен, за да понесеш слабостите му. Ние силните, казва апостол Павел, сме длъжни да носим слабостите на слабите. Не, ние се големеем и ние използваме нашата сила, за да стоим на главата на слабите. Това е най-голямата кражба. Да използваш това, което Бог ти е дал за лична изгода. Да използваш влиянието, което ти е дал за лична изгода. А не да служиш на ближния. Е, това нещо много ме поразявало. Това не означава, че човека, който служи добре, не трябва да получи възнаграждение за своето, за своя труд. Но това, което Христос тук казва и обръща надолу с главата и наопаки, е първом търсете Божието царство. Не се безпокойте какво ще ядете, какво ще облечете. Вижте какво прави Бог. Бог ви храни. Господ ви е дал дарби невероятни. Той ви храни. Вие сте по-скъпи от птиците, които нито урат, нито сеят. Бог ще ви облече повече от кремовете, ако му се покорите и вършите неговата работа. Не се безпокойте какво ще даде. Това правят езичниците, т.е. хората от този свят, хората, които имат изкривено виждане за този свят. А вие първо търсете Божието царство. Кво е първо Божието царство? Някаква абстракция и с това завършвам. Мислете за горното. Като сте били възкресени с Христос, не мислете за земното, мислете за горното. И една сестра ми вика, ей, аз почнах да мисля за горното. Кво ще е в рая? Какви къщи ще имаме? Как ще бъдем заедно? Изобщо не се има предвид това да мислиш за горното. Мисли по начина, по който мисли Бог. Това, което е ценно, за Него е ценно за тебе. Това, което е глупост, за Него е глупост за тебе. Точно обратното на света. Ти си изпратен да служиш, не да ти служат. Големият между вас ще ви бъде слуга. Няма да бъде господар. Е, ако ти си слуга, ставаш човек с власт. И това са закони, които работят. Каквото посееш, това ще поженеш. Така че, първо търсете Божието царство. И всичко останало ще си заеме мястото. Ще бъдете възнаградени за вашия труд. Изобилно, щедро. И най-важното, с което ще бъдете възнаградени, вашата светлина ще изгрее. Вие ще казвате Господи и Той ще казва ето ме. Ние ще казваме Господи и Той ще казва ето ме. Здравето ти ще разцъфне. И ще благоуспяваш. Не да търсиш благоуспяване, но да търсиш Божието царство. Неговата правда, Неговия порядък,
Неговата грижа, това, за което си изпратен, всичко друго ще дойде на своето място. С едно огромно благословение. И ще спрем да крадеме Господа. Защото е много грозно да го крадем. Използваме влиянието, интелекта, способностите си, за да издигаме себе си. И един брат скоро на една конференция каза, много ме провокира Господ с това, че къде отива славата? В съда или в то, което използва съда? Не искаме славата да отиде в съда. Колко съм добър, колко мога, как ги изкарвам тия пари, как ще си живее един хубав живот и ще се издигам така в иерархията. Не, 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 не. Съда е в сянка. Този, който използва в съда, той е той, който получава славата. И когато нещата си вземат мястото, дори и съда получава славата на тоя, който го използва. И благословението. Така че това е провокацията на Христос да обърне света обратно и ние да заживеем един успешен живот. Благословен. Не си съберите съкровища. Ако постите, въздържайте се от това, което е зло. Смирете това тяло. Нека да се извърши Божията воля, не вашата работа. Нека това, което ни е дадено, да отиде в полза и в служба на тия, за които е дадено. И тогава ние ще се ползваме от неговите огромни благословения. Амин. Не сте съгласни, да или не? Амин. Бихте ли си изправили да се помолим? Отче Святи, благодаря ти за тези думи на Христос, които са революционни. И се моля, не просто така да ни минават покрай ушите, да кажем, ей, да, Христос ги казва тия работи, да отидем и се заровиме пак на бунището, но да бъдем хора, които чуваме Твоето Слово, чуваме Твоя призив и то, Твоето Слово променя нашия живот. Защото, знае, това е Твоята воля. За нашето добро, нашето бъдеще, нашата надежда, за нашето здраве, за нашия вечен живот, за нашия успех, за плода, който трябва да раждаме, който е сладък и благословен. Знаеме, това е Твоята воля. Затова те моля, нека това слово, извинете, да произведе в нас този траен плод. В името на Исус Христос те моля. Амин. Слава на Господа!